Този бял щъркел се заселва в гнездо в хаскоското село Гарваново в края на март тази година. На 12 април остава сам, след като другата птица от двойката умира. Хората са притеснени, тъй като сега е размножителният им период. Сам щъркел не може да изгледа поколение, той се притеснява за самото поколение и няма да иде да ги храни, просто ще стои на гнездото да ги пази. Местните смятат, че институциите трябва да се намесят. Предлагам по някакъв начин да се вземат самите щъркелчите да се отделят в спасителен център. Това е, ако се излюпят малките пленца, той не се знае дали ще може да изкара до тогава. Все пак е сам в гнездото и не ходи да се храни. Сега, ако е ходил да се храни, ще има да го видим. От регионалната инспекция по околната среда и водите в Хасково са категорични, че няма повод за притеснение. Щъркелът е жизнен, той много внимателно и много спокойно мати яйцата си. Няма опасност поне към момента да умре от глад, защото щъркелът има много силни инстинкти и той сам може да прецени кога може да напусне гнездото и да потърси храна в района, така че да ни изложи на риск яйцата си нито от прегряване, нито от изтиване. От друга страна, щъркелът се намира на едно много старо и много голямо гнездо, което отдолу е пълно с малки гнезда на връбчета. Сами наблюдавахме и в момента, че там кацат и синегърчета. В природата е наблюдавано, че щъркелите се хранят с връбчета и с синегърчета. От екоорганизацията Зелени Балкани смятат, че птицата не може да се справи с мътенето и отглеждането на поколение. Те са в готовност да съдействат при вземането на яйцата. От екоинспекцията обаче не разрешават. Самия щъркел много често, както по думите на хората, така и при наши наблюдения, показва, демонстрира брачно поведение и се опитва да привлече друг щъркел. Възможно е това да стане. Към този момент този щъркел не можем да кажем, че е бедстваш и всяка една намеса от страна на човека по-скоро би изложила на риск да компрометираме яйцата, защото щъркелът след като напусне гнездото, той реално няма как може да не се върне в него. По думите на хората, в рамките на една седмица в Гарваново са умрели 4 щъркела. Миналия четвъртък в центъра е паднал, комшуйката го е взела да го гледа, обаче след обед починал. И петък сутринта този беше долу на земята. След 2 дена казаха долу текесето, там паднал, вечерта към 10 часа. За първи път се случва това нещо. От години не е имал такова нещо. Умрелите птици са предадени на Агенцията по безопасност на храните, където ще бъдат изследвани за наличието на птичи грип.